Здравейте! Вече е ясна структурата на бъдещата национална детска болница. Това обявиха служебният премиер Димитър Главчев и здравният министър Галя Кондева. А теренът, на който ще бъде изградена болницата, ще бъде окончателно разчистен до месец. Днес там беше репортерът ни Мия Димитрова. Мия, кажи ни, има ли шанс скоро да имаме работеща нова детска болница? Здравейте! След десетилетия на чакане държавата е все по-близо до започването на строежа на Националната детска болница. Все още обаче предстои най-сложната задача по пътя и по който трябва да се мине, а именно нейното изграждане. Според утвърдения план, в нея трябва да има 26 клиники, 440 легла, като повече от 1500 души ще бъде персоналът зает в нея, от тях 340 са лекарите и близо 580 медицинските сестри. Ако всичко е наред, строежът трябва да започне през юни следващата година и да завърши в средата на 2028 година, по-конкретно през май. Така в началото на юни тази година започна разчистването на терена в Горна Баня. След години на спорове, къде трябва да бъде новата детска болница? Няколко месеца по-късно теренът, на който трябва да бъде изградена Националната детска болница, изглежда по този начин. Плановете са след няколко месеца, в средата на следващата година, тук вече да започне и същинския строеж на болницата. Ден след одобряването на плана за структурата и капацитета на болницата, властта провери напредъка по разчистването на терена. Остава да се довърши само разчистването на подземните помещения на първата сграда и, както казах, до 15 ноември да се приключи с почистването на терена. Кога най-рано може обаче да започне строежа на детската болница? Той строежа ще започне веднага след това. Юни 25-та, но се предвижда да бъде завършен до 28-ма. Важното е, че за 4 години ще бъде преодолян застой от 40 години. За да дадем ускорения линеен график, ние сме предвидили съответните закъснения, включително обжалване в КЗК, включително минаване през вас. Така че датите, които са дадени, отчитат евентуално забавяне при обжалване на съответните участници по обществените поръчки. Сега предстои изготвяне на докладите за оборудването на всяко едно отделение, медицинско и немедицинско, за да бъде изготвен и проекта на болницата. В нея ще има 26 клиники. Допълнителните структури, за които така убедихме консорциума, че за нашето здравеопазване те са важни, са необходими, именно детската психиатрия, генетичната лаборатория, нуклеарната медицина и физиотерапия и рехабилитация. Това, което чухме и това, което видяхме, е едно добро начало, но е само началото. Но от тук нататък има много важни стъпки, които не бива да бъдат пропускани и не бива да бъдат оставяни за момента, в който болницата е изградена. Това е така наречения финансово-икономически анализ, за който ние като фондация и като част от съвета настояваме неколкократно. Около 100 милиона лева за сега е предвидено да бъде дадени за болницата. Тази сума обаче тепърва е възможно да нарасне. За сега остави проблемът с липсата на медицински кадри. Ние имаме над 1000 служители на тази болница, които как ще бъдат финансирани? Нали, какви ще бъдат техните заплати? Работим усилено. Надяваме се, че за 4 години ще успеем да преодолем дефицита, плюс 1000 места за 25-та година за сестри. Ако бъдем подкрепени с стратегията, която сме предложили, мисля, че също допълнително ще имаме възможност. Все още не е уточнено и какъв ще бъде статута на болницата. За новините на Нова, Мия Димитрова.